Kadir Video sunar Ali'yi ve Ruby'yi. Her güzel hikaye iki insanın yollarının kesişmesiyle başlar. Bir gün Ruby'ye ve Ali'nin de yolları kesişti. O gün henüz bilmedikleri bir geleceğin ilk sayfası yazıldı. Zaman geçti. Paylaşılan gülüşler, kurulan hayaller ve birlikte geçirilen her an iki ayrı hayatı tek bir hikayede buluşturdu. Ve bugün sevgilerini yalnızca birbirlerine değil, bir ömür sürmesi için Tanrı'nın ellerine emanet ediyorlar. Çünkü bazı karşılaşmalar tesadüf değildir. Bazı hikayeleri Tanrı yazar. Ve onların hikayesi şimdi yeni bir başlangıca dönüşüyor. Geçmişi dünü, sanki bütün yollarım sana varmak içinmiş. Bu kalbin her atışı senin adınla birmiş. Dünya dönüyor, zaman geçerse geçsin. Ömrüm seninle ebedi bir bahara ersin. Şimdi ellerim ellerinde, her şeye bedel. Seninle başlayan bu yol bir ömre değer. Beyazlar içinde bir melek karşımda duruyor. Bakışın içimdeki bütün geceyi aydınlatıyor. Bir ömür, bir nefes ne varsa seninle olsun. Bu ilk dansımız aşkın ebedi mührü olsun. Sustu bütün gürültü, yalnız kalbinin sesi. Tuttuğum bu ellerin hayatın ta kendisi. İyi ki girdin ömrüme, iyi ki sen oldun. Yarım kalan ne varsa seninle tamam oldu. Beyazlar içinde bir melek karşımda duruyor. Bakışın içimdeki bütün geceyi aydınlatıyor. Bir ömür, bir nefes ne varsa senin. אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה. אמון שם ובני אמונותיהם וכל אשר להם. הוא יברך ידכם ויזכה ידכם.
sana, överim seni Samet'i. Aldırırım beni sana, överim seni Samet'i. Yüce bir İsa, yücesin toplumuna. Yüce bir Öbürlerini de çak. Yukarıda bak. Yukarıda. Sabitten yukarıda bak. Yokla beni, tanı yüreğimi. Öncülük et çocuğuna, sonsuz yaşam yolunda. Ey Tanrım, yokla beni, tanı yüreğimi. Öncülük et çocuğuna, sonsuz yaşam yolunda. Nereye gidebilirim senin ruhundan? Nereye kaçabilirim huzurundan? Nereye gidebilirim senin ruhundan? Nereye kaçabilirim huzurundan? Göklere çıksam bile oradasın ya Rab. Seherin kanatlarını alıp uçsam, denizin ötesine konsam, orada bile elin yol gösterir bana. Sağ elin tutar beni, sağ
Nereye kaçabilirim huzurundan? Göklere çıksam bile oradasın ya Rab. Senin kanatlarını alıp uçsam, denizin ötesine konulsam, orada bile elin yol gösterir bana. Sahibim tutar beni, sahibim tutar beni. Nereye gidebilirim senin ruhundan? Nereye kaçabilirim huzurundan? Nereye gidebilirim senin ruhundan? Nereye kaçabilirim huzurundan? Senza sì, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, единствено си Ти. Отнеме жертвата, от Тебе огъня, отнеме молитвата, от Тебе чудото, отнеме песента, от Тебе мазани, отнеме вярата, от Тебе спасение. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, единствен Бог си Ти. Отнеме верността, от Тебе наградата, отнеме доверие, от Тебе защитата, отнеме смирение, от Тебе благодат, отнеме службата, от Тебе короната. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, единствен Бог си Ти. Алелуя! Хвалете Бога в светилището Му. Хвалете го в небесния простор, дело на силата му. Хвалете го за мощните му дела. Хвалете го според голямото му величие. Хвалете го с тръбен глас. Хвалете го с псалтири и арфа. Хвалете го с тъпанче и хороиграние. Хвалете го с струнни инструменти и с свирки. Хвалете го с високозвучни кимвали. Хвалете го с възклицателни кимвали. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа! See
Защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века. Нека хвалим Господа Христа, защото милостта му трае до века, и да издигнем нашата канара, защото милостта му трае до века. Нека издигнем всички святи ръце, защото милостта му трае до века, и да запеем ние от сърце, защото милостта му трае до века. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Ела и му се поклони, свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, ела и му се поклони, защото милостта му трае до века. И с радост аз принасям своя дар, защото милостта му трае до века. Благославям не със своя Бог, защото милостта му трае до века. Исус прости ми съвест и любов, защото милостта му трае до века. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Ела и му се поклони, свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Ела и му се поклони, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века. Da kalem sıcağı içinde. Kola içeyim ben madem. Karşıma gidelim. Kola içeyim mi? Biz seç geleceğiz Krayova. Bir de hayırlı, güzel bir iş için var ya. İki genci kavuşturmaya geldik. İsa Mesih'in izniyle sizin kızınız Rubiye'yi, çocuğumuz Ali'ye istik. Dur bakalım gençler ne diyecek oynasınlar bakayım hiç görmedim onlar oynarken. Hadi oynasın da. Sonra uzatacağız ki yavaş yavaş. Kalsan bir şeyler oynasınlar var. Önceden böyle sonra ne söyledim? Време да се родиш,
Aga sizin mahallede ne var ne yok? Havalar nasıl? Vallahi aga, şimdilik yağmur yok. Bir şey diyemeyeceğim kardeşime. Güzellik sağ var aga. Güzel güzel. Bir sağdan da onu dileyim, sağ güzellik olsun. Hadi bakayım gelelim bu sabah alkış alalım. Hadi o büyük çocuk kalk. Zaten de gösteresin kesin. Ne yapıyor ya? Biz görelim seni. Kalksana. Bile bir tanıştık. Hadi bir tanıştık. Bak. Direkleri çingenin beri.
Исус каза, донесете ми тези 6 дерови. Каза, пролейте вътре. Това беше обикновена вода. Bırakmadım seni görsün. Za sigak savkan deme. Şimdi Polat'ta da koştan. Bakalım. Güzel güzel sana gel. Bu nasıl? Damat da işi var, gücü var. Sigorta işte. Davet geldin Davet geldin elim sana gel. İsa Mesih'in ardınca geldik çocukları bırak. Bu iki güzel genci kavuşturalım. Sizin kızınız Rubiye'yi, çocuğumuz Ali'ye isteyin. Amin amin amin. Sen kızıysın galiba. Öyle çok. Göz alıyorum. Sorkay var. Sorkay kızdan, Sorkay gençlerden biri yavaş çekelim. Yüzme adamı, zorlama onca. 20 sene onu kucağımızda tuttuk. Şimdi Gecemizi gündüzümü kattık. Ağladık, sızladı. doğru. Uyudu, uyutmadı. Nasıl bu 20 sene? Oynayalım bakayım biz bak. Çok kız tarafı. Hadi bakarlar, gelin bakayım. Erkekler, gelin bakayım. Senden başka kimim var göksel yerlerde? İstemem senden başkasını yeryüzünde. İstemem senden başkasını yeryüzünde. Hadi tempo. 3 4 Hey! Ben de kız tarafı geçtim Ali. Aga biz galiba damazda çıktık değil mi? Gene düşündüreceğiz onları. Hadi muhasebet ki sen sanki bizden kızsın. Sığınak yaptın dayanamam Rabbi kendine. Küpüğünde kuzu bulundum ben seninle. Yollarda bir çetin sana. Sonunda kavuşalım seninle. Sığınak yaptım dayanamam gölgesinde. Senden başka kimim var göksel yerlerde? İstemem senden başkasını. İstemem senden başkasını yeryüzünde. Ben bu çocukların beğenmedim oynamasını tabir kere karşı. Çocuk tarafını yorultulacağına bizi yorulturuyor kız tarafını. Aga nereden geliyorsunuz siz bu? Bak sen kız hani. Sucağız dökeyim sana gel.
Çıkarsan mı geliniz? Karnabaktan mı yağmurdan? Nereden gelirsiniz? Lan kasabadansınız. Nereden gelirsiniz? Karnabaktan su yordan basın. Abi güzel kardeşim benim. Söylediğim yere çabuk unuttun. Senin aklın nerede? Çabuk unutayım aga. Ne bileyim ben. Şimdi söyledim hepten. Pape. Sen bir konuda unuttun. Arabada var mı? Ne söyledin? Arabada var mı ara? Denek var tabi. Ey ahali iyi işi değil. İyi içidin. Kulağınızı güzel açın. Aç söyle bakalım. İsa Mesih'in adınca buraya geldik. İki güzel evladımızı kavuşturalım onun yolunda. Kızınız Rubiye, oğlumuz Ali'ye istik. Sor bak. Dur bakayım sorayım kıza. Müsaade varsa baga. Ey bu küpünü yukarı konuşuyor. Gittim ne iş yaptım ki? Bırak be ya sor. Rubiye, ne diyeceksin bana kızım? Gözleri bu insanlar istemeye seni. Senin de gönlün var mı? Siz nasıl derseydiniz söyle. Bak bakayım ya acıkın. Ne diyeceksin? Siz nasıl derseydiniz söyle olsun. Verim hadi. Bana baksana nasıl dersin? Sıkılma. Söylesene gideyim gideyim. Üfleyin adamın suratını. Terledim. Boş kalmayı bize kalsa. Bak. Hadi sonra anlaş. Bak şimdi Hasan Aga. Ey güzel kardeş. Bu kız bize çok nazlı. Sağ Gerçekten olsun. bu kız bize çok nazlı. Onun babası çok genç yaşta vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ve biz ona nerede olsa destek verdik, babalık yaptık. Önce Rabbe teslim edeyim. Sonra da size. Ben diyeyim verdi gittik. Bravo. Amin. Verdik ki Ali imanda hiçbir zaman imanın yolundan ayrılma. Hiçbir zaman Rabbin sözlerinden ayrılmayın, Rabbin yolundan ayrılmayın. Hep Rabbim böyle ışık ve tuz yapsın sizi bu yeryüzünde. Amin. Rabbim sizi bereketlesin. Bol bol çocuklarla sevindirsin sizi. Hadi bakayım Asmato. İyi anlaştılar var. Hazır ol sana ya. Hazır işler var Bratko. Tamam. Hazır. Tamam değil. Başladı değil. Başladı. Hadi var olsun gelin. Bravo, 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 bravo. Şimdi benim de bir lafım var. Svatki'ye karşı, bir de Svato'ya Ya karşı, bakayım Suat Geberi. bir de çocuğa karşı. Ben bu kızı herkes kızanlarını nazlı büyüttürüyor. Ama ben onu artık biraz daha fazla büyüttüm. Yalnız nerede ağladık, nerede güldük. En birinci Rabbe teslim edeyim onu, sonra da size teslim edeyim onu. Gözünüzü nasıl kolluysunuz, bir şey girmesin gözünüze. Benim kızımı da öyle kollayın. Nasıl alıyorsunuz onu, böyle güzel, daha güzel olsun sizde. Amin. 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 Gözü arkada kalmasın sanki. Bravo. Araya bakın buraya geldi sanki. Tek sahibi, yüreğimin tek sahibi. Yücelerin en yücesi, tüm evrenin hazinesi, hayatımın efendisi, günlerimin
şeyleri şimdi ısıtmasana. Hani aklı olsun, Evet. fikir olsun yerinde. Allah Rabb hiç kimseye ayırmasın. İşte. İşte benim Mesih'im. Halleluya, halleluya. Hani sen ben öpmeyeceksin. Beni öpmeyeceksin ha. Çayını basın. Ben böyle göreyim arkadaşlar. Hadi kamerayı yap. Ali. Aga büyük karı sen. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad Adonai wa Elohim Adonai wa Elohim Hashem Melech Hashem Malach Hashem Imlor Leolam Vaed Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad Adonai wa Elohim Adonai wa Elohim Hashem Melech Hashem Malach Hashem Imlor Leolam Vaed Adonai wa Elohim Adonai wa Elohim Hashem Melech Hashem Malach Hashem Imlor Leolam Hashem Melech Hashem Malach Hashem Imlor Leolam Vaed Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad Adonai wa Elohim Adonai wa Elohim Hashem Melech Hashem
ימלוך לעולם ועד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. איי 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 השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. איי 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 השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. איי איי fading, fading, fading. Roberto tá com אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. Hadi. Gelin bakalım böyle ileri göz. Burada. Abi kız dayalı bana tepsiyi. Alın çiçeği Abi buradan. kız. Nazar gel Lemoku Nazar gel. Nazar gel. Bunlar amca. Gel beri. Gel şimdi bir amca. At gel.
Açın birinci onu. Aga buradan çekebilirsin. Kızanlarım hiç ayrılmasın. Bütün hayat mutlu olasınız, birbirinizi sevesiniz. Bol bol torunlar bize veresiniz. Bravo, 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 bravo. Tamam. Sağ olsun kızanlarım, hiç ayrılmasın kızanlarım. Hiç ayrılınca hep beraber olsunlar Rabbim. Haleluya. Ben de Rabbimden dileyim. Önce sağlık, sağlamlık. Bu yolda, bu uzun yolda bir ömür beraberlikte yürüyesiniz. Biri düştü mü öbürü kaldırsın, öbürü düştü mü öbürü kaldırsın. Çünkü kutsal kitapta diyor ki по-добре е двама, отколкото един. Защото един събара 1000, а двама десетки хиляди. И аз ви благославям в името на Исус. Точно толкова деца да имате в името на Исус. Amin. Olsun. Tut şey hadi bırak bu şey. Keselim mi? Seni yok zaten. Ben böyle yaptım. Titanik mi yapayım? İstem kanka. Gözlüklerle. Hayatınız öyle olsun güzel. Hiç eksik olmasın. Rabbimin sevgisi, mutluluğu, güzelliği.
Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Яхве Рафа, Елохим Шадай, Ире Адонай ще се прояви. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Rabbimin huzuru, mutluluğu, sevinci onların yüzlerinde olsun. Saygıları olsun analarına, babalarına, kaynanasına, kaynatasına karşı. Ses sesi, çocuğumuz ses sesi, kızımız da ses sesi. Bol bol kızanlar, bol şans onlara verin. Адонай ще се прояви. Яхве Рафа, Елохим Hani bu kıyası yedin mi? Tadına doyamazdı. Kızımı methettireyim. Gerçekten bakın artık sizi. Gelin daha kaymak girer. Çocuklar çocuğun kere bal kaymak. Elohim Shaddai, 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 Всички ние заставаме пред лицето на невъзможността. Но точно това е моментът, когато Бог започва да работи. Когато твоята сила свърши, започва Неговото благоволение. Когато дойде съмнение за това кой си ти, Той идва със сила и казва: аз съм този, който казва, че съм. Аз съм Яхве. Когато болестта дойде в живота ти, тогава Бог застава и казва: аз съм Рафа, твоят изцелител. Този, който не познава невъзможни диагнози. Този, който ще те изцели. Никога не забрави.
güzel yerlerde. İstemem senden başkasını yeryüzünde. İstemem senden başkasını yeryüzünde. Överim yüce Tanrı'na ezgilerle. Yükümü her gün taşıyanı. Rubiye geç bağcın arkasında. Ya buradan geçsene. Ha. Ha. Savaş ağacı. Senden başka kim? Biri başka, biri başka. Sen damat. Yalnız bıraktılar damat. Siz içeri girin, biz kalacağız burada. Siz oynayın, karı koca. Gitmeyin. Yapmayı bir. Tamam, ben biliyorum. Ayağımı Hadi bir bal, biri de kaymak. böyle gideyim. Bir de böyle gelin. Böyle gelin. Ama yapalım şeyden. Bak birbirine çok acıktınız siz. Senden başka kimin var? Şaştılar. Hadi yapma bana böyle. Sığınak yaptım egemen yaptık. Hadi Rabbim sizinle olsun. Hadi buyurun. Haydi bekleyeyim ha gelesiniz. Hadi. Hadi kaçalım. Hadi. Geleceğiz biz de. Господи, аз помазвам тази къща с Твоят мир, любов и с Твоя дух. Ти си моят Бог. И аз призовавам
Теб да живееш в този дом. Нека, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, с духът Ти, Господи, Татко Небесен, с любовта Ти, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, с мирът Ти, Господи. Господи, Татко Небесен, нека да даваш, Господи, Татко Небесен, едномисление, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Нека, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, Твоето име, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, да се покажа в този дом, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Нека да даваш ново начало, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. И разчупвам всичко това, което има план на дявола, Господи, против семейството им, Господи. Разчупвам, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. И аз призовавам Твоя дух да живее в този дом, Твоя план, Господи, защото аз съм Твоя слуга, Господи, Татко Небесен, Твоя дъщеря, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Призовавам Теб, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Нека да даваш радост, Господи, Татко Небесен, нека да даваш разбирателство, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Като гледат на този семейство, Господи, Татко Небесен, първо Теб да виждат, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Нека да даваш, Господи, Татко Небесен, дух на покаяние, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Нека да промениш, Господи, атмосферата, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Нека, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, научи и мен, Господи, Татко Небесен, как да бъде светлина, който свети, Господи, Татко Небесен, в тъмнината, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Нека, святи Господи, да ме научиш как да бъда мъдра жена, Господи, и да бъда примерна жена, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Господи, аз съм още малко, Господи, и не знам нищо, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Но аз, Господи, знам, Господи, че Ти си моя коуч, който ще ми научи, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. О, Господи, аз Ти благодаря, Господи, Татко Небесен, за това, за което Ти си ми дал, Господи, Татко Небесен. Аз знам, Господи, пътят, който вървя, Господи, Татко Небесен, не е за празно, Господи, защото Твоя съдба, Господи, живее в живота ми, защото, Господи, предадох живота си на Теб, Господи, Татко Небесен. О, аз Ти благодаря, Господи, и сега, Господи, моля и прося от Святия Дух, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, да взима централното място, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, да дайства, Господи, в този дом, Господи, Татко Небесен. Аз Ти благодаря, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, промени мислите, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, промени сърцата, Господи, Татко Небесен, помислите, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, и дай ново, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Аз Ти благодаря, Господи, Ти ще ми даваш победа, Господи, и помощ, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Дай ми, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, в пътят, който ще вървим, Господи, Татко Небесен, да бъде с Твоя дух, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Помазанието Ти, Господи, Татко Небесен, духът Ти, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. О, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, с сърцето Ти, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, с духът, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Нека, святи Господи, Тати Исусе мой, дай ни пътят, който да вървим, Господи, Татко Небесен, Исус. Ние не знаем пътят, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Ти ни начало, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Аз Ти благодаря, Господи, Татко Небесен, Исусе мой. Дай ни сила, Господи, за всичко, Господи, Татко Небесен, Исусе мой, за да устоим, Господи, да бъдем, Господи, по-близо до Теб, Господи, Татко Небесен, отдалечено от света,
в Твоето присъствие, Господи, Татко Небесни Исусе. Пристъпвам в Твоя дом, Господи, Татко Небесни Исусе мой. Това да ми е начало, Господи, Татко Небесни Исусе мой. Нека, Господи, Татко Небесни Исусе мой, нека с духа Ти, Господи, Татко Небесни Исусе мой, да водиш денят ми, Господи, Татко Небесни, да водиш живота ни, Господи, Татко Небесни Исусе мой. Аз Ти издигам, Господи, Татко Небесни Исусе мой. Оля, Отци си ми дал това, Господи, Татко Небесни Исусе мой. И аз, Господи, Татко Небесни Исусе мой, като Твоя дъщеря идвам пред Тебе, Господи, Татко Небесни Исусе мой, защото Ти си ме Божта, Господи, Татко Небесни Исусе мой. О, славен и достоен си Ти, Господи, Татко Небесни Исусе мой. О, при кого да ида, Господи, Татко Небесни Исусе мой. Нека, Господи, Твоите ангели, Господи, Татко Небесни Исусе мой, да дойдат, Господи. Аз искам, Господи, Татко Небесни Исусе мой, да бъда с Теб, Господи, Татко Небесни Исусе мой, в началото, Господи, и в края, Господи, Татко Небесни Исусе мой. О, Господи, Татко Небесни Исусе мой. Оля, мама, мама, шекеля, мама, сеянде. О, Господи, Татко Небесни,
Здравейте, младоженци, добре сте дошли. Слава на Господа, на вас казвам. Алелуя. Добре, искам да прочета нещо. Скъпи младоженци, на един благословен момент. Нека да кажем амин. Ден, в който две души избират да съединят живота си в един общ път. В Битие, както прочетахме пред малко, се казва: за това ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепят към жена си и ще бъдат двамата една плът. Нека да кажем амин. Това не са прости думи от древността, а вечна истина за това какво представлява бракът. То е напускане на собственият си дом и изграждане на ново начало. Нещо ново. Едно ново семейство. Напускане на собствения си дом и отиваш в една чужда среда и казваш: вау, това вече е моята къща. Катя вика: още не мога да свикна татко с възглавницата. Не мога да свикна още с леглото. Търся се още леглото. Катя ги яви, взети и буа, бе, я тази стиги, я тази маша. Разбирате ли какво става? Вижте, това не са прости думи от древността, а вечна истина за това какво представлява брака. То е напускане на собствения си дом и изграждане на ново начало. Нещо ново. Едно ново семейство. Били Аванджи са над Бога. Я вам ви ама. Но това е любовта на Бога, присъединява. Любовта на Бога присъединява. Както Авраам чу гласът на Бога и излезе от детещето и той не знаеше къде отива. Така и ние чуваме гласа на Бога, Бог с кого да го славя. Аз благодаря на Бога за вас, че вие сте първо в Бога. Обичате Господа. Амин. Бракът е съюз, изграден в любовта. Бракът е съюз, изграден в любовта. А най-красивото описание на тази любов апостол Павел ни казва в Коринтяни, 1 Коринтяни 13 глава, 4 и 7 стих. Искам да ме чуете двамата добре, не църквата. Двамата да ме чуете добре, отдам Белина дама. Казва се 1 Коринтяни 13, 4 до 7 стих, казва: любовта дълго търпи. Кажете амин. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобрачи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко сплаща вяра, на всичко се надява и всичко търпи. Нека да кажем амин. Бракът е съюз за вашата любов. Ако нямаш любов, нямаш да има брак. Разбирате ли? Вие от омраза не сте запознати, от омраза не се жените. С любов и години наред имате връзка и тази днешна връзка е вашия съюз на вашия духовен брак, който съединява вашата любов. Нека тези думи, чуй Али, нека тези думи да бъдат вашият пътоводител. Тези думи да бъдат вашият пътоводител през годините. В дните на радостта се радвайте заедно. Дните на изпитание си напомняйте, че сте истински в любовта. Търпете се и си прощавайте един на друг. В словото на Екклесиаст се казва: двама са по-добре, отколкото един. Защото ако падне единият, ще вдигне другият си. Нека вашият брак бъде точно това. Взаимане, подкрепа. Когато един от вас се уморява, другият да му дава сила. Нека да кажем амин. Когато един залита, другият да го повдига. Нека съграденият ви дом си не върху... Нека съграденият ви дом да се съгради не върху пясък, а върху камарата Христова. Нека да кажем амин. Пазете светлината на вашата любов. Пазете светлината на вашата любов.
През целия си семейен път. През целия си семейен път пазете светлината на вашата любов. Нека Господ Исус е Господ. Скъпи младоженци и скъпо семейство на Господа, добре сте дошли на това събитие, на тази радост, че днес двама ще станат една плът. Днес, като свидетели за тази радост, ви питам, първо пред Бог, после пред свидетелите на цялата църква. Ти, готови ли сте? Ти, Румяна Миндова, приемаш ли за съпруг Атанас Христов? Tym karbimle kusalu rugunle perrile sonsuza dek evet. Ти, Атанас Христов, приемаш ли Румяна Миндова за своя съпруга? Аз съм? Андрей Христов. Ти, Андрей Христов, приемаш ли Румяна Миндова за своя съпруга? Искам първо да благодаря на Бога и изпрати такава красива дама в живота. И съм благодарен много на Бог. И казвам истина пред Бога и пред вас до края на живота си. И аз ви обявявам за съпруг и съпруга, първо пред Бог, после пред всички свидетели на цялата църква, за мъж и жена. Нека Господ да благослови. Искам да кажа честито първо на дамата. Нека Господ да благослови. Честито. Може да се подпишете тук. Гетцинер. Винаги да вземем Неговото тяло и да опием от Неговата кръв, за да възпоменаваме Господа, като дойде Той. И аз благославям брака ви, вземете от Христовото тяло, нека Господ да благослови в дух, душа и тяло. И когато отпивате тази чаша, нека да бъде ново начало във вашия живот. Един любящ и хубав успех ви пожелавам с Господа. Приемете тялото си.
човек благодарим в името на Исус, давайки слава и почет на Твоето велико и достойно име, Господи. Аз ги благославям, Господи, в мощното име на Исус. Благославям браката ми, Господи, да ходят от победа в победа и от слава в слава, Господи. Моля Ти, Господи, тези ръце никога да не се пускат, Господи, винаги да се държат в Татко свят небесен. Моля Те в името на Исус, нека тези ръце, където полагат да изцеляват в мощното име на Исус. Моля Ти, Господи, благославям нозете им, Татко свят небесен, тези нозе винаги да престъпват в дома Господен и там, където ходят да донасят Твоето мир, Господи. В името на Исус. Благославям ги, Господи, да бъдат глава, а не опашка, Господи. Моля Те в мощното име на Исус. Благославям влизането им, благославям и излизането им, Татко свят небесен. В мощното име на Исус аз Те благодаря за всичко, що върши в живота на Татко свят небесен. Отдавайки слава и почет на Твоето велико достойно име. Господи, аз сега ги благославям, те сега са двама и след една път до година да станат трима, Господи. В името на Исус. В мощното име на Исус, нека да кажем Амин. Алелуя, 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 алелуя. Нека всички заедно сега да станем и да се радваме в Господа. Танц. Пусна кудри. Да. Който иска да търгува, заповядайте, танцика е голям. Гитара пиете. Пречупен съм, но не изсломен, изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в Тебе. Пречупен съм, но не изсломен, изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в Тебе. Пречупен съм, но не изсломен, изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в Тебе, Исус. Пречупен съм, но не изсломен, изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в Тебе. Хайде, който има мъже, жени, айде да се явим на танца. Нека да се радваме в Господа. Сърце на погоник стои пред Тебе. Дойдоха
всеки да остане така, всеки да остане така. Никой да не мърда. Сега преди да не забравя, искам само да кажа нещо. Благодаря на Бога за хората. Госпожата, името ви как е? Забравях ви името. Живка, за семейството на Живка. Господ даде победа. Миналата седмица молихме за тях. Господ даде изцеление и те докараха почерка. Господа ги благослови. Продължаваме да се молиме, знаем, защото Бог изцелява съвършено. Продължаваме да се радваме, никой да не бяга. Сватолар ойнасın, сватолар. Asan svat oynasın. Petrona, hvala imето ти. Виждам славата ти. Величествен и всемогъщ. Исус, милостив си ти. Само един миг с тебе ме възстановява. Само един миг с тебе ме повдига. Само един миг с тебе ме изцелява. Само един миг с тебе ме освобождава. Само един миг с тебе ме възстановява. Само един миг с тебе ме повдига. Само един миг с тебе ме изцелява. Само един миг с тебе ме освобождава. Исус, царят на царете. Исус, Исус, царят на царете. Виждам славата ти, величествен и всемогъщ. Исус, милостив си ти. Само един миг с тебе ме възстановява. Само един миг с тебе ме повдига. Само един миг с тебе ме изцелява. Само един миг с тебе ме освобождава. Исус, царят на царете. Исус, царят на царете. Само един миг с тебе ме възстановява, тато. Халелуя! Слава на Господа! Слава на Господа! Сега искам само още 5-10 минути да седнете.
искам да поканя моята Леля. Искаш да кажеш нещо за младоженците? Аз първо благодаря на моя Бог, че такива деца ми даде. Аз наистина благодаря за моя Бог, че Той ми дава силата. Той ми дава това, от каквото се нуждае. Аз ги благославя с Божието благословение. Нека дух и любовта да ги следва през всичките дни на живота. И нека да живеят с Божия любов и Божията мир и любовта да ги следва през всичките дни на живота. Благодаря. Aquasoft Touchfeuchttücher für unsere Pässe. Hadi bakayım, çıkartma, siz bir şey söyleyeceğiz. Ya bakayım akşamda söyle bir şeyler, sonra kaldır kocana da. Canlılar nasıl girdiler? Ormanla mı? Biz ülke güzel evladın anası babası olarak Rabbin huzurunda daima istekli zanlarımız Allah Rabbin yolundan gitsinler. Sapasağlam olsun bu zanlarımız. Başka, İsa'dan başka aklıma şu an bir şey geliyor. Bol bol da torunlar. Sanlarıma sağlık, sağlamlık, uzun ömür versin. Hep böyle Rabbin elinde olaysınız. Sevgi versin size, güç versin size. İleriye de bize kurtulun vereyim. Али, аз ти благославям с тези финансови. Нека никога да не свършват парите ти. Халелуя! Нека Господ да благослови всеки един от вас. И готови ли сте? Аз казвам честито на това младо семейство още веднъж. Нека Господ да благослови изцяло да вървите с Бога. И нека Господ да примножава онова, което имате нужда. Бог да погледне към сърцето ви и да ви даде сбъднатите ви мечти да се сбъдват в името на Исус. Нека Божията милост да бъде с всички вас. И последно искам да се радваме. В този свят